Няколко човека вече ме попитаха как да къпят кучето, така че да не влезе вода в ушенцето. Какво е важно да знаете, когато къпете кучето вкъщи? Пазим ушите, устата и нослето. Още повече те не го правят сами, прави го някой друг и не знаят в кой момент този някой друг ще полее кучето отгоре. Ако влезе водичка в нослето или устата, може кученцето да се задави, това ще ви стресне много. Там всъщност спрете водата и изчакайте то да се успокои. Приказвайте му да си вземе хубаво въздух и продължава. Как да предпазим ушите на кучето, когато го къпем и дали е опасно да влезе вода вътре? Да, разбира се, особено ако влезе повече вода, е опасно. Колко е трудно да предпазим ушенцето на кучето да не влезе вода, докато го къпим, разбира се, зависи и от породата на кучето. Кучетата с ушички нагоре е много по-трудно. Има и породи, на които ушенцето е паднало ето по този начин надолу и всъщност е по-лесно. Това е кокер, кавалер, пудел и някакви други. Чувала съм, че някои хора слагат тампонче за грим или стерилна марличка, навита на топченце вътре в ухото. Никога не съм го пробвала, може би свършило работа. Внимавайте обаче да не намокрите това тампонче, така че всъщност вместо да предпазим, да влезе още повече вода. Въпреки че има тампон в ухото, трябва да се пази. Ако кучето посещава груминг салон, може в баните, които ги извършвате вкъщи, да не му миете главичката, ако сте много притеснени дали ще се справите. Заповядай и кажи, какво искаш да кажеш, мамо? Ти си мокър в момента, ама аз искам да покажа на твоите уши как стават нещата. Всъщност, откакто къпя кучета, аз къпя кучета от малка, защото имам кучета от малка, аз запушвам ушенцето с ръка. Аз просто го притискам отгоре и така поливам главичката. По този начин съм сигурна, че няма да влезе вода. Пак казвам, че на породите, на които ушенцето е изправено нагоре, е малко по-трудно. Въпреки всичко, аз си го прегъвам леко, притискам го ето тук в основата, където е ушната мида и съм сигурна, че водата ще се стече отгоре и няма всъщност да влезе вътре водичка. Сега ще ви покажа на това кученце. Както виждате, това е порода пудел и ушенцето е надолу. Притискам ето тази част, където е възможно да влезе водичка и внимателно поливам по този начин. Тук натискам и съм сигурна, че няма да влезе водичка вътре. Разбира се, пазя много наслето. Пазя и устата. Понеже съм срещала много коментари и много въпроси, искам да кажа, че да, главата на кучето се къпе, да, наслето се къпе, устата се къпе, цялата глава се къпе, ухото се къпе отгоре, отдолу, от всякъде. Има някакъв стар мит, че главичката на кучето не се мокри и не се къпе. Разбира се, че се къпе се цялото куче. От наслето до върха на опашката. Това е чистото куче, изкъпано цяло. В едни от първите ми видеа, когато показвах как да къпете кучето, как да разресвате кучето, имах страшно много коментари от сорта: леле, намокрихте му главата. Разбира се, че му намокрих главата и скъпах кучето. Вие се къпите с главата, предполагам. Силно се надявам. Доста хора коментираха. И на това му намокрих главата. Надявам се, тези хора вече са разбрали, че главата на кучето се мокри. Както и да предпочетете да изкъпете кучето, дали ще сложите тампонче в ухото или ще притиснете ушенцето надолу и така ще изкъпете главата, задължително след баня, в момента в който увием кучето в хавлийка. Първото нещо, което трябва да направите, е да подсушите ушите. Така отвътре. Просто вземете едно тампонче, вземете хавлийка, няма значение какво, надигнете ушенцето и бръкнете така вътре с пръстче. От практиката си като грумър за 13 години и хората, които са работили при мен, всъщност съм разбрала, че това никак не е лесна задача за един човек, който не работи това, който не е учил това, който те първа започва да го учи. Така че разбирам всички стопани на кучета, които, да кажем, това им е първо куче и са много притеснени как да изкъпят кученцето и как да намократ главата, и когато прочетат 2-3 неверни статии в интернет как главата на кучето не се мокри или е страшно опасно да бъде намокрана, ги разбирам защо всъщност коментират така и защо са толкова притеснени. Какво друго да ви кажа, освен преди да изкъпете себе си, изкъпете кучето, защото после ще имате нужда и вие да бъдете изкъпани. Че хайде сега, след това видео, влизайте в банята и си изкъпете смело главите на кучето. След това подсушаваме ушичките, издухваме до край с сешоар. Имаме едно красиво чисто куче. В никакъв случай не потушаваме ушенцето на кучето с клечки за уши или нещо такова остро. Само тампонче за грим или стерилна марличка. Може и хавлийка малка, докъдето ви влезе пръстчето. Едно пръстче. На големите кучета 2. На малките 1. Никакви клечки. Надявам се, това видео ви беше полезно. Радвам се, че успях да помогна, ако всъщност е така. Чао и хубав ден от нас. От нас, двамата. От теб и от мен. Ти въобще много не изглеждаш усмихнат в момента, но пък си мокър. Един усмихнат, прекрасен, слънчев, пролетен, влюбен ден пожелавам. Ние продължаваме на хубава музика.